Предлагаме ви терен с площ от 25 декара, разположен в землището на град Пловдив, с удобен достъп по бетонен път, пресечка на Рогожко шосе. Имотът е с правилна форма и равен релеф. Това са характеристики, които имат пряко значение при планирането на производствени и складови обекти. По-настоящем статута на земята е земеделска, 10 категория, което е благоприятна предпоставка при процедура за промяна на предназначението спрямо земи от висока категория. За имота вече има разработен идеен проект за фотоволтаичен парк. Стойността на имота е в комбинация от мащаба му, достъп, конфигурация и различни сценарии за бъдещото развитие. Подходящ е за инвеститори или компания, която търси голям терен в близост до град Пловдив с перспектива за дългосрочно бизнес развитие.